Нашият Бог, сега винаги във вечни векове. Амин. Слава на Тебе, Боже наш, слава на Тебе, Царю небесни. Дух на истината, който си навсякъде всичко изпълваш, съкровище на благата и създател на живота. Елай се ли в нас и чисти ни от всяка сквернота и спаси пъти нашите души. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни помилуйни, свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни помилуйни. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни помилуйни. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги във вечни векове. Амин. Пресвета Троица, помилуй ни. Господи, очисти греховете ни, Владико, прости беззаконията ни, свети и изцели немощите ни заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги във вечни векове. Амин. Отче наш, може да повтаряте. Отче наш, който си на небесата, да свети Твоето име, да свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоето царство, да бъде Твоята воля, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята, на същият ни хляб, дай ни днес, и ни прости дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвеждаш в изкушение, но избавени от лукавия. Защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух сега винаги. Защото Твое е царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух сега винаги и във вечни векове. Амин. Амин. Да внимаваме, ще се чете от посланието на Светия апостол Павел до християните от град Ефес. Братя, постъпвайте като чеда на светлината, защото плодът на духа се състои във всяка доброта, правда и истина. Изпитвайте, що е благоугодно Богу. Не участвайте в безплодните дела на тъмнината. Напротив, изобличавайте ги. Защото за това, което нечестивците скришом вършат, срамно е и да се говори. А всичко, което се изобличава от светлината, става явно. Понеже всичко, което бива явно, е светлина. Затова е казано: стани ти, който спиш, възкресни от мъртвите, ще те осветли Христос. И тъй, гледайте колко внимателно трябва да постъпвате, не като неразумни, а като мъдри, като скъпите времето, защото дните са лукави. Затова не дейте бива неразсъдливи, а разпознавайте, що е волята Божия. И не се опивайте с вино, от което произлиза разпътство, но се изпълвайте с дух, като се назидавате сами с псалми и с славослови и с песни духовни, пеейки и възпявайки сърцата си Господа, като благодарите винаги за всичко на Бога и Отца в името на нашия Господ Исус Христос, като се покорявате един другиму в страх Божий. Две думи за това слово. Баща ми е казал, той е мъдър човек, там където има алкохол, има и много други неща. Българин обича да пива, значи помислете по този въпрос. Не искам да ви направя трезвост. Просто мислете, кое е добро за вас. И другото, възпитавайте се в страх Божий. Знаете ли, основният проблем е, че когато кажеш на детето си не прави това, то не знае поради каква авторитетност не трябва да го прави. В нашата цивилизация днес нямаме авторитети. И затова всеки си прави каквото си иска. И децата нищо също. Махнахме авторитета Божий и всичко приключи. Тук има хора, които вече им е тъжно да ме слушат. Може би не им е приятно, но ще трябва да го слушат, защото те живеят този живот. И когато каже: о, писна ми от тия, защото ме лъжат, да знае, че те го лъжат, защото няма авторитетност. Защото няма нещо, което да му вмени и да му каже: трябва да бъдеш добър. Да, така е. Работете за авторитетност в родовете. Ще се чете от Светото Евангелие на Лука. По това време, когато Исус влизаше в едно село, срещнаха го 10 души прокажени, които се спряха отдалеч с висок глас, казваха: Исус е наставниче, помилвай ни. Когато видя, рече: им идете, покажете се на свещениците. И като отиваха, очистиха се един от тях, като видя, че изцелен, върна се, прославяйки Бога с висок глас, и падна ничко пред носете му, като му благодареше. И той беше самарянин. Тогава Исус продума и рече: нали 10 се очистиха, къде са 9? Как не се намери един да се върне да въздаде Богу слава, освен този догород, и му рече: стани, иди си, твоята вяра те спаси. Кратко слово и за това. Самарянин значи все едно помак в България. За онова време.
Аз съм свещеник, примерно идвате да ви излекувам или отивате на лекар, той ви лекува 10 човека и от тях, от тия 10 човека се връща само един и помага да благодари. Другите ги няма. Нали си същите за какво едва реч? Гледайте да не бъдете като тия 9, а благодарете на Бога за всяка секунда, която ви е дал да живеете днес. И се радвайте на света. Възхвалявайте Бога в сърцата си, защото дните са малко. Живейте ги качествено. Да. На Господа да се помолим, Господи, помилуй. Боже великославни, който правиш безброй чудеса. Ела сега, владико, при рабите си, които се молим и преди Твоя Свети Дух да освети тази вода. И дай на приемащите Твои раби премахване на страданията, прошка на греховете и царение от болки, освобождение от всяко зло, а същото затвърждаване и освещаване на техните домове. Защото Ти си, който благославиш и освещава всичко, Христе Божи наш. И затова на Тебе въздаваме славата, заедно с безначалния Твой Отец, пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега винаги и във вечни векове. Амин. На Господа се помолим, Господи помилуй. Господи Исус Христе Боже наш, погледни към тия ястия и ги освети, както си осветил доведен от Тебе, от Аврам, доведеното от Тебе и Аврам агне, което Авел Ти пренесе да се плоди и както са се удостоили да се насладят от това, което от Тебе осветено и благословено Ти, ние да се насладим на Твоите блага. Защото Ти си истинската храна и подателят на благата и затова на Тебе въздаваме славата с безучание Твой Отец, пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега винаги и във вечни векове. Амин. Аз не случайно ви говорих така, защото сигурно откакто сте се родили, сте викали свещеник, ви вика на много елета, смее се и ви говори благи неща. Няма време за благи неща, оправите си живота. Кратък е живота. Елате да ви поръса, за да не чета имената, да не губи времето, всеки си казва името, ще ви ръса. Който има нужда за лек после да се обади.